Има! Шефовете после. Не е важно кой изкарва парите, важно е кой ги харчи. Адега! И поздрави за шефките от шефовете. Специални поздрави. Поздрава е само за шефа, един специален кючек от оркестъра. И кючека се казва Пещера Братаница. И продължаваме за шефа и за всички негови гости. Яша, яша! Играещи музикални посъви от диджендъл се обратани за приятели. Кючека продължава оригинално. Този път има и печат, има и сертификат. Леле майко! Яшаме септември! Красивата принцеса! Ай, аз ще боряхе! И за гостите от Братаница! Айде! Яша! Яша ме живе! Яша ме мадътине! Не е важно кой изкарва парите, важно е кой ги разпределя! Шефката! Ти да видиш! Хайде сега!
Yalla yalla. Ключека такти. Ама мангапте харесва ека на такти по такти. Хей! Аха! Хей! Izurna başa Haydi yaşa takti. Mironika keleva Osi parvani Yaşa takti. Tume si treta klasan Takti po takti. Takti germanti. Čaka čuča. Raka idida. Айде специално за каката и оригинално за бабата и чорбачийката и нейната фамилия от Братаница и Септември. Яша за неге. Mi princesa Izurna Само за най-веселата фамилия и отново за най-красивата принцеса за булката. Яша. Ой си първоним Месино. Твоята класа Яша бе Живко. Яша бе крале. Рака чука. Рака чудида. Рака чука. Само е боряке. Най-чука е боряке. Амаре кралицаке. Яша. Диджето. Село Братаница. Област Септември. Mi princesa Mi kraljica Mi gezar keleva keleva Sergio takti. Yaşa sani nege yaşa. Nasıl güzel oluyor İnsan arasında Yaşa. güzel seçiliyor İnsan arasında ne güzel seçiliyor Kara kaşlı ya. Baramdasınız Bulundasınız Ne baram Yaşa be Jive. Yaşa be şampiyone. Kamerası kamera. Hey. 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 Popolino. Popolino.